Една задача, която, как да кажа, има своите корени в истинската професионална работа на гримьора. Тоест тук няма да тестваме вашата артистичност, вашата креативност или поне не в такава степен със сигурност, а ще тестваме вашето усещане за жена. Може би това беше най-големият ми страх – да се падне грим без грим. Качеството на кожата е чудесно, дефектите и пъпките не се виждат. Днес победител в тази задача е Божидар. Това може би е примера за модел, който това е да ти се падне най-хубавата кожа от моделите и може би да не успееш да се възползваш от нея. Но в крайна сметка някой трябва да се тръгне. Карина, за съжаление, това си ти днес. По-скоро ми стана мъчно, че утре няма да видя тези хора. Утре няма да си подхвърлим някой базик. Здравейте в предпоследния епизод на 4-ти сезон на Grim Masters. Това е последната четворка, която на края на този епизод ще се превърне в финална тройка. Но да видим кой ще има този късмет да отпадне. Много се радвам, че стигнах до тук. Аз съм много горда от себе си и се надявам да си изкарам добре и този епизод. Днес имаме отново тема, отново гост жури, а темата ще разберете от Алина. Да, здравейте и от мен. Много хубаво изглеждате, свежи, заредени. Надявам се наистина да ни пръснете главите от следващите визии. Днес до мен е още един прекрасен мултидисциплинарен артист, Елена от Aceton Nails, която прави такива красоти. И ще ви разкажа малко повече за себе си и ще ви покажа реално и част от нейната работа, а именно красивите ногти, които тя е изработила специално за вас. Така че вие в случая да направите бюти едиториал с грим вдъхновен от маникюр. Разбираме за предизвикателството, виждаме кутиите и аз съм наистина в шок, в най-добрия смисъл, тъй като смятам, че това е уникална тема и аз самия много обичам такива елементи, било то свързани като ногти, коса. Смятам, че допринасят страшно много за грима и това на мен ми действа много вдъхновяващо. Много се радвам за темата. Здравейте! Аз съм Елена. Аз съм израснала в Лос-Анджелес и след това живях в Берлин за 7 години. И там работих като стилист и нео-артист. И да, всякакви неща съм правила за мюзик видеа, за едиториал, всичко. И сега съм базирана в София и правя арт-маникюр. Да. Сега ще ви дадем да си изтеглите жреби отново. В кутиите са и имената на моделите, така че ще видим на всеки какво ще се падне. Ще мина първо при Божидар, защото той спечели предния епизод, за да изтегли той. И винаги май на него давам последен. Заповядай. Когато журито разкри, че ще работим с ногти, просто нямах търпение, защото аз обожавам ногти и просто ми дойдоха толкова много идеи, тъй като темата беше Editorial Beauty Grim. С ногтите просто нямам търпение да почваме. И тук нашата маса на късмета е с тези кутии. Кажете сега на кой какво се падна. Златна кутия. Бети? На мен ми се падна синята кутия. Синята, добре. Сребърната. Сребърна. И за мен и съответно. Ето ги. И може да ги разгледате, да се вдъхновите. Сега. И ние ги виждаме за първи път, поне аз. Отварям кутията, която ми се пада и си вика, мегати шарената цигания ми се падна, сега какво ще направя с тези ногти, не знам. Вау. Тотален кеф са ногти, нали? Много яки. Погледнах ногтите на другите участници и наистина тези ногти просто си крещяха Божидар. И много се радвам, че ми се паднаха те, много се радвам, че се падна и Габи, защото аз просто си исках нея. Сега, докато вие мислите, ще имате отново 15 минути да помислите, час и 15 минути да работите. Точно така. Да, в времето, в което вие
си скицирате и нахвърляте идеята, реално тя ще подготви моделите ви и ще сложи ногтите, така че те да могат да позират след това с грима. Така че мислете в тази насока. Те ще позират с тези ногти и всичко трябва да изглежда абсолютно мислено заедно, концептуално. Относно жребия, чувствам се доста уверен, тъй като ногтите, които получих, са изчистени. Аз лично исках да използвам малко по-изчистена гама този път и не толкова много цветове. Така че се чувствам супер добре с това, което получих. Модела също. Излишно е да казвам и да се повтарям. Абсолютно важат критериите за всички предходни задачи. Темата е грим, който е вдъхновен от този прекрасен маникюр, както беше с аранжировката на цветя, както беше с перуките. Изцяло искаме да видим пренесено нейното вдъхновение, което тя е пренесла върху тези ногти. Искаме вие да го довършите, да го разгърнете, да сте черпили вдъхновение от него и това да е видимо. Да е смела работа. Искаме смели разработки. Отново може да се хванете за милиони неща, както беше и при аранжировката на цветя, от цвят, от форма, от рефлекси, от всякакви ефекти и емоции, които създават тези материали, които тя използва в тези ногти. Така че, хайде време да мислите. 15 минути. Успех! С това предизвикателство смятам да поема риск и не знам как ще бъде прието, тъй като съответно се очаква ногтите да са подчертани от грима и просто да има хомогенност между всичко. Мисля да подходя доста артистично и единственото, което мога да кажа, че се надявам да бъде оценено и съответно да ми стигне времето. Скъпи участници, преди да обявим начало на времето за работа, честито, имате възможност да видите сцени от реалния живот на гримьора. Ще работите паралелно с нашия гост-жури. Това е един друг нюанс от работата, който е много реалистичен и понякога се налага да работите дори едновременно с фризьор и маникюрист. Така че бъдете внимателни, бъдете кооперативни, защото работата в случая е обща. Внимавайте да не си пречите взаимно. Абсолютно, и времето за подготовка и размисъл приключи. Започват час и 15 минути. Работете чисто, спокойно, концентрирано и успех! Успех! Божидар, много ми харесва това, което виждам. Кое най-много те вдъхнови от ногтите? Значи, ето това са ногтите, които се паднаха на мен. Честно казвам, още като видях котиите, исках да правя нещо сребърно, точно с нея и не знам как въобще се получи това. Манифестирал си го? Да, манифестирах. Вече имах идея за снимката, в която горе-долу ногти ще бъдат позиционирани някакси по този начин. И това е нейното бляскаво алтер его, тъй като всяка жена обича блясък, камъни. И като цяло това е идеята ми. Мисля да довърша и устата леко. Мислех да правя цялата в кристали, но няма да ми стигне времето, тъй като искам да са позиционирани както си трябва. Затова ще направя нещо по-малко, но завършено и ще се... Мисля, че даже е добре, че няма да имаш време за това, защото може би малко ще ти сече цялата тази прелиска. Да, просто ще си допълня разни работи. Това е страхотно. Благодаря. Журито много хареса работата ми. Алина ме похвали също така. Аз се чудех дали да правя нещо на устните, дали да разиграя устните, но тя ме посъветва да не го правя и не го направих. И мисля, че се получи доста изчистено, но в същото време комплиментиращо ногтите. Я да видим при Деян какво се случва и Ели, тя работи заедно в синхрон с него.
Диана, разкажи малко повече. Да, доволен ли си от жребия? Не можах да бъда по-приятно изненадан, честно казано. Много ми се искаше да работя с нещо по-изчистено от този вид и смятам, че много доволен се чувствам от визията. Да, виждам, че ще е нещо различно и интересно, така че нямам търпение да я видя завършено. Ще ти стигне ли времето? Мисля, че да, някои детайли ми обягват на този етап, но ще се опитам да ги съкратя. Устните са ми любопитни в момента, така че ще трябва да измисля какво да правя с тях. Добре, давай, ти можеш да действаш по интуиция, така че дано и този път не те предаде. Благодаря. По време на работа се чувствам действително добре. Смятам, че почват добре да ми се получават нещата, както си ги представям. Само се притеснявам за ръцете, дали изцяло ще ми стигне да направя и от тях едни линии от камъни. Бети, как вървим? Ами малко се притеснявам дали ще ми стигне времето. Имаш още 20 на минути. Да. Очевидно, основната ти инспирация са си камъчетата, които са тук. Да, и понеже нямам достатъчно големи такива камъни, точно такива камъни нямам, реших поне да ги вкарам цвят чрез тези неща с четката. Няма да ти отнема много време, защото имаш още много голяма хапка си взела. Да. Мислех и по ръцете да слагам камъни, но явно няма. Не знам, изобщо няма да стигне времето, защото наистина голяма площ си дала заявка, че трябва да оценяваме. Да. Действай. В началото, когато видях моите ногти, се стреснах, тъй като не си бях взела вериги, аз знаех, че трябва да го направя, но Деян ми услужи. Иначе, когато сравних с на останалите, се радвам, че точно тези се паднаха на мен. От веригите се инспирира, които са в ногтите. Може ли да си вдигнеш ръцете? Те присъстват като главен елемент и исках да го пресъздам и на лицето, като играя с сребърен и златен пигмент, за да може да се контролира наситеността. Те самите са в комбинация злато и сребро, така или иначе. Като цяло, когато ги видях, ми даде много Versace Inspiration и искам да се движа в тази насока. Много хубав инсепшън си постигнал. Някакси аз наистина предвиждам все едно някакво макро сме направили на нокътя. Да. Само да погледнем нещо. Сложи леко пръсти. Да, абсолютно виждам как се спуска едното към другото. По този повод. Реално ти повтаряш, реално, затова искаш сигурно долната част ти е по-чиста. Като цяло, да, в момента се чуда за устните, тъй като в предните задачи или имах много силна уста, а горе беше слабо, или обратното. Виж сега, на мен много ми харесва минимализма, защото също аз виждам все едно лицето и нокът, който прелива в чистотата на пръста. Това е идеята като цяло. Аналогията е абсолютно такава. Много е приятно. Аз бих... нищо няма ти казвам. Вики, ти кой продукт на Avon смяташ да имплементираш в твоето творение днес? Тъй като искам да сложа златна спирала, нямам такава, реших да използвам кафявата спирала на Avon от Lux серията на долните мигли, за да мога да им придам обем и след това да залепа... Горните? Долните. А на горните какво смяташ да правиш? Не съм решила още. Добре. В плюс е, че няма според мен златна спирала в случая. Защото кафявата спирала ще ти даде, хем ще ги подчертае, хем няма да са силния акцент, т.е. ще го играе по-скоро в естествения им нюанс. Ясно. Така че добре ми звучи. Добре, супер. Трябва да съм честен, чувствам се наистина притеснен този път, тъй като с всеки изминал епизод решенията стават по-трудни, това вече го споменах и преди, но този път е адски трудно. Аз лично не мога да преценя и се притеснявам дали моята работа с този риск, който поех, евентуално няма да ми коства
това да успея в топ 3. И така, неизбежният край на времето за работа дойде. Скъпи участници, по стара традиция, първо снимки, а после ще обсъдим, после ще отсъдим и един е чао! Успех! Работата на Вики. Мисля, че много благодатни ногти се паднаха. Веригите можеш да ги движиш по всякакъв начин, да са динамични, да висят, да са залепени, статични. Много игра може да има тук на тази визия. На мен ми харесва, аз си привидях някакси как лицето върви като градиент от чистата кожа на пръстите към работата по ногтя. Това ми хареса. Някакъв вид минимализъм като площ, която е работила в крайна сметка. Не е чак цяло лице или деколте. Като цяло мисля, че се е справила. Ти сама отбеляза преди малко работата в връзката края на челото и началото на косата. Малко незавършено изглежда, незавършено, да. И вече това на живо не се отбелязваше толкова добре, но светкавицата е показала точно какво е натрупването на грим и къде не е довършено. Да. Ели, как го усещаш ти? По същия начин, точно градиента много ми харесва и тук е малко по-отворено и дава, нали, пространство за ногтите да се видят хубаво. Веригите точно как висят е супер, но точно тук горе и на мен ми изглежда недовършено. Така, Божидар последните епизоди набира някаква такава смелост и заряд има в него. Много просто той си представил какво иска в самото начало и се вижда много точно, че всъщност това е нейното алтер его. И това алтер его всъщност ногтите го провокират. Той излиза директно от нокътя, е другото и аз. Много поетично, нали, много пак диаболично под някаква много форма. Много завършено и минималистично, на мен ми харесва страшно много. Просто много ситният елемент тук с изсечената част на пигмента, блокираната вежда. Много хубав подтон е хванал от проблясъците на камъните. Аз съм много доволна от Божидар тук. Какво мислиш, Да, Ели? са абсолютно същото мнение. Тук и чертите, всичко е точно според мен. Добре отлепил наистина алтер егото с реброто, останалата кожа, леко бе медал. Мене ми дава едно такова и Пикасо усещане на момент. Нали? И знаете ли какво? Според мен това е един от гримовете и разработките, които предполагат най-много пози. Тоест тя може да стои чисто така, може да изкара ръка тук, може да изкара ръка пак в едната посока и цветна страна. Много разнообразие и поле за игра има. Да видим следващия. Amazing. Деян. Има една различна разработка от Деян. Той някакси хем се изпирил от ногтите, това, което виждам, хем не се е лишил от това да си постави неговия грим като грим на герой, има персонажност тук. Има персонажност. Блокираните вежди, т.е. изрисуван, наистина много отива в посока леко Black Swan, ама не точно. Ама драк. И сирената, може би между сирена, незаконното дете на Одета и сирена. Това някакси. И перлите много морско ми дават. Единственото, което не ми харесва е, че перлите нямат особена форма. Трябва да има някаква черта или график елемент, защото движение някакво. Да, точно, защото всичко друго, според мен, той си го е решил. Логиката според мен е, че ние ще го отсъждаме в абсолютен фронт в случая. И може би така са му изглеждали симетрично в перспективата на самото лице, как изчезват, нали? Аз съм съгласна с Ели. Трябва да има, може би, някакво леко движение, което пак да скулптурира по някакъв начин. Супер, next. Един цветен хаос от Бети. Един цветен хаос от Бети. Много смело започна. Първата секунда беше направила черните неща. Да, тя веднага реагира. Веднага реагира. Сега не знам... Много е добра идеята, според мен, да инкорпорират цветовете и да направи богат, пищен грим, обаче за това трябва да си прецениш времето, защото
реално тук не са доизчистени детайлите около устните, ръцете, предвид, че искаш да продължиш грима към ногтите, са мърлево оставени, сякаш. Да, при положение, че очевидно, всъщност под идеята, не знам дали тя е имала, но аз разбирам, че тя се опитала да превърне грима си в един патърн, малко като патърн на материя. В смисъл, цялото върви има от всичко едновременно, навсякъде разпределено. Аз така го чета, като боди пейнтинг, сякаш инспирирано от ногтите. Очаквах по-мърляво да ми стои на снимки, ако трябва да съм честен. Мисля, че ще изгуби от активността на цветовете и на тези... На маските, които е правила. Това вече е опита и това да знаеш кое как ще се прочете. Да, тя преяде с площ, която не можеше да я... Тя не можа да я овладее като техника и като детайл. В предпоследния епизод, сори, няма как да не гледаме тия неща. Просто се губят ногтите, наистина. Поглеждам останалите и виждам, че те са направили всичко, но не и толкова шарено, колкото аз. Всички са с едни сребърни нюанси, бели, чисти. Аз единствената, която е супер направила най-голямата шарения. Но не съм сигурна кой е най-зле, но пак съм много очарована от работата на Деян. Той на мен ми е фаворит. И така сме на финала на предпоследното предизвикателство от 4-ти сезон на Grim Masters. Вече сте само 4-ма, вече нещата са почти на живот и смърт за вас, предполагам. И ви е доста напрегнато. Слава Богу, днеска нямахме, както преди някои епизоди, разочарования в такава степен. Мобилизирали сте се и видяхме хубави работи. Мисля, че е редно да дадем думата и на нашото гост-жури, която успя, според мен, много успешно да ви провокира, защото цветята не се оказаха вашата провокация. Как ти се сториха? Като цяло, много интересни визии, за което аз лично не бих се сетила. Така че ми беше много интересно да видя какво вие правите. Много ми харесва, че вие не сте направили буквално това, което имаше по ногтите, някаква интерпретация, което за мен е най-интересното. Мисля, че си личи, че сме доволни наистина. Хубави разработки направихте. На мен ми изглеждаше лично, че се забавлявате докато работите и си го усещате и ви беше наистина приятно. И наистина тя успя да изкара различни идеи, така че на всеки визията да не наподобява визия на друг. Аз ще обявя кой печели. Аз съм изключително хубаво, приятно, изненадана и даже мога да кажа, аз съм наистина влюбена в грима на Божидар. Мисля, че това е най-добрата си работа до момента. Така че браво! Журито обяви, че аз печеля и аз много се зарадвах, защото до последно не знаех за какво ще се захванат. Всичките визии бяха много креативни, всички бяха дали от себе си най-доброто и наистина не го очаквах. В днешния епизод не го очаквах. Предния епизод си бях доста конфидент, защото кожата ми е топ и никой не може да ме бие на кожа. Но за днес бях малко... не знаех дали аз ще бъда, но наистина се зарадвах. Изсеча го добре, имаше си идеята, беше концентриран, не предобри никъде. И твоята работа наистина беше мегдан за снимки, наистина. Просто навсякъде, на където да се обърнеш, имаш кадър. Така че благодаря. Няма да крия, надявах се да съм аз, тъй като наистина много съм доволна от това, което направих, но в крайна сметка така се е получило. Те казаха, че всички сме много добри, така че радвам се, че не съм ги разочаровала. В момента сме на такъв етап от шоуто, че няма да чуете кои са се справили най-добре, кои най-зле. Вие всички се предполагат, че трябва да сте вече на едно ниво, в което наистина съдим по невидими неща. Просто се хващаме за всяко нещо, защото вече няма най-добре и най-лош, справил се. Просто за жалост един трябва да отпадне измежду много добри работи. Сравнявахме ви абсолютно на еднаква плоскост. Щом вие сте тук 4-мата, наистина вие сте нивото, което вече трябва да се споделя еднакво между всички. И отсъждайки, и после, не първо обсъждайки, после отсъждайки, така се случи, че ще отпадне Елизабет.
защото трябваше да се хванем за неща, които не ни провокираха приятно, като вид изпълнение. Ще чуеш последствия в коментарите. Имаше лек хаос, липса на фокус, един наивитет. Другите успяха много да ни фокусират, ама конкретно в каквото ни трябва. При теб много нацени времето според мен, много тръгна смело. Така да има, но голямата площ носи отговорността на времето, с което разполагаш. Твоите колеги се ориентираха, че може би трябва по-фокусирано да работят. За мен това трябва да го четеш като голям успех за теб, Бети. Да. Защото имаше много up and downs в шоуто, много пъти беше на кантар и за мен, че успя да се пребориш до този етап, който е Топ голямата 4. конкуренция, е голям успех за начинаеш гримьор като теб и се радвам, че сподели времето си с нас. И аз се радвам, много се забавлявах. Добре, благодарим. Не се разочаровах от това, че се тръгнах, напротив, очаквах го. Пък аз бях много тук стресирана, притеснена, някак си сега ми е по-леко настроението. Пожелавам на останалите да покажат всичко себе си в последния епизод. Всъщност, наистина днес ми хареса тя как се справи. Наистина видях идея, беше много добре направила, беше хванала много добре цветовете, които да използва. Хареса ми наистина работата й. Бети си тръгва днес. Наистина работата й ми хареса от всичките работи, които до сега беше правила на модели. Мисля, че тази беше най-добрата, но това е състезание и някой трябва да отпадне. И честито на финалната тройка и очакваме да видим най-добрата ви работа. Надявам се наистина за последния финален епизод, така че събирайте енергия, сили, идеи, дух. Вау, топ 3. Не мога да кажа, че не го очаквах, но и въпреки всичко имам това чувство за изненада. Наистина днес денят е супер динамичен. И съм адски благодарен и на себе си, и на всички участници, и на журито за това, че продължавам напред и имам шанс да се боря за първо място. В топ 3 съм и съм много щастлива, че съм точно с Деян и Божидар, тъй като ги усещам като най-голяма конкуренция и те ме карат да прескачам лимитите, които сама си поставям. Успех, участници! До скоро! Успех, мерси! Здравейте, скъпи финалисти, в финала на Grim Master 4. Това е края на нашето общо пътуване. Днес темата е много вълнуваща за всички нас и за първи път даваме подобна тема. Много близка и също време на днешен прочит много далечна. Няма да лъжа, паниката ме обзема. Наистина не знаех какво да правя в момента, в който го казаха и доста се поизплаших. И победителя в четвърти сезон е